Национален телефон за правна помощ вече дава основни консултации. Какво не знаем за правата си и кога най-често имаме нужда от адвокат? В България вече близо 20 дни работи Национален телефон за правна помощ. Въвеждането му е част от европейски проект, с който се цели да бъде осигурен достъп до правосъдие на уязвими групи от населението. На горещата линия работят специалисти, които насочват всеки обадил се към адвокат с нужните познания. От отварянето на линията на 28 октомври към днешна дата имаме над 150 обаждания. Само за сведение, на 28 октомври, когато стартира официално Националния телефон за правна помощ, получихме над 20 обаждания от граждани. Най-често се обаждат по гражданско-правни въпроси. Има, разбира се, и вещно-правни, трудово-правни. Различни са. След като разговарях с някои от адвокатите, обслужващи Националния телефон, се оказа, че има и доста свързани с сметки от топлофикация, мобилни оператори. И какво точно казват хората? Каква точно помощ търсят? Разчитат, че ще им помогнете как да се справят с делата, които доставчиците водят срещу тях или? Търсят разрешаване на конкретни правни проблеми. Това, което могат да получат от Националния телефон, е безплатен правен съвет за това как биха могли да решат проблема си. Тоест нещо като първи стъпки, които трябва да направят, но това не им гарантира явяването на адвокат в същинския съдебен процес в последствие. Не, на Националния телефон получават само безплатен правен съвет. Ако лицето, което се обажда, отговаря на изискванията на Закона за правната помощ, то би могло да бъде насочено от адвокат към бюрото за правна помощ, за да бъде вече определен и назначен адвокат, който да защити правата му и в съдебно производство. За да не остане обаче погрешно впечатление, е важно да се обясни, че това не е универсален телефон, на който може да бъде потърсена помощ по всички правни въпроси. Това е линия, на която може да бъде предоставена правна консултация преди започването на същински съдебен процес. Тази телефонна линия е насочена само към физически лица. На юридически лица правна помощ не се предоставя. Правната помощ е единствено по граждански, административни и наказателно-правни въпроси. Не се предоставят съвети по търговски и данъчни дела. И тъй като това е национален телефон, може би трябва да кажем и от кои градове най-често постъпват обажданията, вероятно София, но все пак. От цялата страна. Няма на този етап данни да постъпват повече от София. Не, обажданията са от цялата страна. По националния телефон за правна помощ обаче не може да бъде направена консултация по търговски и данъчни въпроси. От обажданията през първите дни не може да се стигне и до извод за профил на хората, които най-често имат нужда от правна консултация. Данните, които регистрират операторите, са свързани, да, с семейно положение, с доход, трудова заетост. Оказва се, че тези дни ни търсят и хора с висше образование, и хора с средно образование, търсят ни и работещи, и безработни. Тоест, различни категории лица се обаждат на телефон. По обажданията, които операторите получават обаче, не може да бъде направен извод за правната култура на българина. Въпросите, които обаждащите се задават, ясно водят към конкретно заключение. Не бих казала, че е много зле, но да, липсва отчасти правна култура. Но, нали, идеята е да успеем чрез телефона да ги насочим за правилното решаване на проблема им. Правните съвети се предоставят безплатно по телефона от опитни адвокати, а единственото, което се заплаща, е телефонният разговор. С времето се очаква броят на обажданията да расте. Едва след половин година обаче ще може да бъде направен анализ, който да показва дали е нужно капацитетът да бъде увеличен. За сега наблюденията са от последните дни. Може би около 50 обаждания спокойно могат да бъдат получени. Има една подробност. Обажданията са ограничени времево. Една консултация продължава 20 минути. Това е направено с цел да могат повече граждани да ползват тази услуга.
Какво става на 20-та минута? На 20-та минута разговорът прекъсва. Автоматично? Да. Ако гражданинът не е получил необходимия съвет, ние регистрираме данни във връзка с телефони за обратна връзка, така че възможно е адвоката да върне обаждането към гражданина, за да му даде пълно правен съвет. Когато постъпи входящо обаждане, то се поема от оператор. Дежурствата са двама оператори от 9 до 13 часа и от 13 до 17. Операторите са наши юристи от дирекция правна помощ. Те регистрират обаждането, снемат данни на лицето и записват най-общо проблема, по който се обажда гражданина, след което, в зависимост от проблема, се насочва към съответния адвокат, специалист по гражданско или административно право, както и по наказателно право. След това разговорът се насочва към адвокат. Това обаче по никакъв начин не ангажира юриста с същината на евентуален последващ съдебен процес. За сега най-често хората търсят съвет заради срещата си с правосъдието, заради неуредени сметки с доставчици, основно топлофикационни дружества и телекомуникационни компании. Може ли да си кажете първо имената да ви регистрирам важното? Дата на раждане. Коя година? Заета ли сте в момента? Работите ли си безработна? Другото, което ме интересува, е вашето образование. Така, кажете ми с дедани какъв е вашия проблем. Насочвам ви. Заповядайте. Имате ли някакви подготвени документи или все още само сте в процес на преговор с работодателя? Договорът ви е безсрочен? Само тук пише вашия случай. Така. Това, което иска работодателя, е да прекрати трудовото ви правоотношение на основание на този член, така ли? Така, в такъв случай той при всички положения ще трябва да ви изплати възнаграждение. В трудовия ви договор също трябва да е включено това като основание. Ако не, ще ви изплати обезщетение съобразно брутното трудово възнаграждение, което получавате, т.е. сумата, върху която вие се осигурявате. И минимумът, който трябва да ви изплати, е не по-малко от 4-кратния размер на последното такова възнаграждение, което сте получили. Не по-малко от. Разбира се, вие може винаги да уговорите и по-голямо обезщетение. Може да ви предложи да бъде 6-кратния размер, но минимумът е 4-кратния. Освен по телефона, консултация директно с адвокат може да бъде получена и на две места в страната. Във Видин и в Сливен вече са изградени регионални центрове по правна помощ. Там всеки може да си уговори среща с адвоката, от него да получи основни първични правни съвети. Адвокатите оказват помощ и при подготовка на документи. Консултациите са безплатни. Видин и Сливен са избрани като градове, в които живеят хора с предимно нисък социален статус или са от различни етнически групи. Само преди малко повече от година правната помощ в България беше се изправила пред огромен проблем. Финансирането от държавата беше изключително недостатъчно. Националното бюро за правна помощ свършваше бюджета си почти в средата на годината, а след това с месеци отчетите на служебните адвокати чакаха. Проблемът обаче беше решен с допълнително отпуснати пари. Проблемът беше решен изцяло. Срещаме пълното разбиране на Министерство на правосъдието. Тази година за първи път бюджетът на бюрото беше увеличен и възлиза на 8 милиона и 700 хиляди лева само за администриране на правната помощ, тъй като има една трайна тенденция към наистина нарастване обема на предоставената правна помощ. През месец септември Министерски съвет отпусна допълнителни средства в размер на 1 милион и половина, с които най-вероятно ще успеем да приключим успешно годината.
И понеже сега на дневен ред е бюджета за 2014, какви са средствата, които ще са ви нужни? И мислите ли, че това, което сте заявили, ще го получите? Практиката през годините сочи, че за правната помощ са необходими между 10 и 12 милиона. Нямаме информация още какъв бюджет ще получим за следващата година. Не бих могла да кажа какво ще бъде одобрено, но това, което ние сме заявили, е 12 милиона. Това е проблем, който от 2007 година е на дневен ред. Просто всяка година в края се отпуска допълнителни средства, но не винаги успявахме да покрием задълженията. За миналата година ще ви кажа, че през месец декември бяха отпуснати допълнителни 4 милиона и 400 хиляди лева, които успяхме да покрием всички задължения. И 2013 започнахме без никакви задължения. Дали обаче тези средства ще бъдат получени? Всяка институция, в това число и Националното бюро за правна помощ, планира необходимото, но по разчетите си няколко месеца предварително. Не винаги обаче биват отпускани толкова средства. Винаги началото на есента преценяваме през годината как върви предоставянето на правната помощ. И това е периода, в който искаме допълнително финансиране, за да можем да успеем да приключим годината с изплащане на всички възнаграждения на адвокатите. Случаите, в които се прибягва до правна помощ, стават все повече. Расте броят на делата, по които служебни защитници се явяват съда. Средно в бюрото се обработват между 45 000 и 50 000 броя отчети за предоставена и приключена вече правна помощ. Това е процесуалното представителство в съдебно и досъдебно производство. Това са около, само за сведение към момента, обработени в бюрото, са над 35 000 решения. Това колко дела са? Това са долу-горе толкова дела. Да, да. Всъщност това много, малко, как върви в годините като тенденция? Като тенденция към нарастване обема на правната помощ. На какво се дължи това според вас? Вероятно на обедняване на населението. Но това е тенденция, може би от 3-4 години, трайна, устойчива. Промените в наказателно-процесуалния кодекс преди няколко години, които дадоха възможност на съда да назначава служебен адвокат, също казаха думата си и увеличиха броя на делата. Това е така, защото в наказателните производства защитата е задължителна. Именно този тип дела, по които се предоставя правна помощ, са най-много. И най-много такъв тип дела има в София. След това се нареждат Пловдив и Варна, както и големите областни центрове. Размерът на адвокатските хонорари, които Националното бюро изплаща, обаче е много по-различен от тези на договорените защитници. За заплащане на адвокатското възнаграждение имаме наредба, която регламентира начина на заплащане, предвидени минимум и максимум възнаграждение. Тя е различна, разбира се, от наредбата за адвокатските възнаграждения. Никога не е имало отлив от вписване на адвокати в Националния регистър с правната помощ, въпреки значително по-ниски размер на възнагражденията. Интерес е бил винаги на лице. Само за сведения трябва да ви кажа, тази година вписаните са вече 4750 адвокати, като в сравнение с миналата броя е нараснал с около 250. Как те обяснявате това? Може би намалява и работата на адвокатите. И от тук и интереса им към служебната защита. Броят на делата всяка година расте. Такива са данните, които отчитат големите окръжни съдилища, още повече и тези в София. Правна помощ обаче не може да получи всеки. Консултацията с оглед постигане на споразумение преди завеждане на дело и подготовката на документи за завеждане на дело, това е така наречената първична правна помощ, която се предоставя на определени категории лица. И тук е мястото да поясня. През месец март 2013 година бяха приети изменения и допълнения в Закона за правната помощ,
които значително разшириха кръгът на хора, имащи право на безплатна правна помощ. Още повече се регламентира, че тази правна помощ е безплатна. С нарастване на тези категории лица нарасна интереса към първичната правна помощ. И само за сведение, в сравнение с 2012 година, когато на социално слаби граждани сме предоставили правна помощ, да речем по около 100 молби, и от общо постъпили за годината 300, то тази година към момента са над 300. Тоест нараства и обема на първичната правна помощ. Не само на правната помощ, която се изразява в процесуално представителство, в досъдебното и съдебно производство.